Gmail Forever, знам брат, Gmail-а. Вече съм с него, просто аз и преди имах Gmail, но АБВ-то ми беше първата почта и исках да съм си с нея. Ама тият АБВ-то не знае, че са такива гелове, брат. Това се оправи някой ден, обаче не знам кой ден ще бъде това. Ай, монстър! Леле, крадец и монстър от модбор! Е, това е GG, брат. Тука няма смисъл, според мене. Тука няма смисъл да си играе крадец и монстър от отбора ми, просто GG. Това е категорично GG. Просто и двата рунда ги печелиме. И с снайпер и с коли. Опитах се да направя MLG, обаче не стана. Ето. GG. Първи раунд. Вече е спечелен. Ох, краката ми. Краката ми са като дърво. Паднахме се всичките, просто дето сме господ с АВП-то. Аеробика. Това брат тренира ли се? Ужас. Това го бях забрал изобщо. Ядох един път торта. Беше много сладка и сложих сол. Брат, ще те убия! Това пред мен е да сложиш сол върху торта. Направо ще ти сложа сол в очите, ти казвам. Ужас! Какво сложиш на торта сол, бе? Гау! Един си съм уби. Давай! Ох! Ох, някой му оцели, бе. Оооо! Ебати шута му набих! Леле, мале! Той е пич, направо го изсвърлих! Като туфлек! Ужас! Ми те умряха вече, бе! Те половината умряха. Не останаха много. Кога започва? Започва преди един час. Останаха двама. Никой от нас се не е умрял! Нямай да умрат! Размина му се на косъм. В Софийския ми се дуча. Браво, бе. Изи, изи. В кой казах? В техническия. Имах предвид. Не знам какво казах. Не да ги оставим. Няма. Е, суфиски, казах ми каквото такова. Хазарта ще ти кажа аз от тебе какво съм пил. Мале, ти бой не си ял май. О, защо? Защо тия се мърдат? Оле, тук имаме проблем. Омага. Браво. А, сърпит му са. Събарешки като бях, нали, кричка и топа за дървото. Долу.
Boom, bitch. Get out my way, bitch. Oh yeah. 3-0. Round winner. Didn't fucking internet fucking. Да, се съдене с тия да бе бива. Мерси, брат. А, брат. А, не видях то. Ще ти го написа. Не си стелих Call of Duty Black Ops 3 и на лоу ми лагва. Дали е заради това, че имам M на видеокарта и процесор. Еми, лаптоп, брат. Лаптоп. Лаптопите не са много за игри. Винаги двамата сме с по 2 кила, знам! Монстър е сад. Не можем да се... таковаме. Да се натиграме, просто и двамата правим по еднакви килчета. Давай! Ти от едната, аз от другата страна. Абе, от едната трябва... Абе, трябваше като по филмите, брат! Ти минаваш от едната, аз от другата! Like a boss! Хи-хи-хи! Комбо! Аз убих един! О, я! На 17 съм. Ние направо ги изпотупахме тука. Давайте! Като някоя гвардия сме само босове! Аз монстъра ка... А, гумата! Ага. Дори с пукана гума! Аз ще се боря! И ще бутам! Сменяме колата. Остана един единствен човек. Кой ще го убие? Кой ще го убие? Голямата надпревара. Кой ще убие? Не ме. Их топ пич падна. Кой ще го вземе него? Аз съм убил се. Добре. Sticky Bombs Power. Oh yeah. Let's do this, bitches! О, oh, това е за стикитата! Стики срещу стики! Леле, това ще бъде гадно. Монстъра първи загина, което не е добре. Деца е Rest in Peace. Останаха Тревомена и море LBG. Брум. Брат, не те ли гръмнах? Леле, кажи ми, че... Гръмнахте, нали? Бомбата стигна до тебе. Не съм те гръмнал! Оу! Ужас. Ей! Дай би се, рале! Браво! Аз си чакам другите да умрат. Давай, ти си боя. Рип надежда. Рип надежда. На монстъра надеждите му умряха. Какво стана тука, бе? Тагнаха, бе. Играл ли си Worms? Но аз че съм играл Worms. А, беше мати брутално да ти игра. Преди време играх много с приятели. А, беше брутално. Давайте сега. Аз съм Строк или Acer Predator? Acer. Много ясно. Asus не ми харесват.
А така, Sneaky Beaky Like! И сега усещам как някой ще умре още тук. Леле, някой наредиха Sticky Bombs! Оу, оу, някой ще мамят, а? Така ли? Ай, брат, изкарам я къла. Окей, доке, окей, доке. Добре, никой не мога да убия. Леле, пичове, ау. Ау. Тук е трудно за убиване, когато има толкова много хора. Браво, мен. Е, аз го убихме, брат! Аз го убихме! Ок, заедно с тебе, заедно с тебе! Ама аз го убихме! Ужас! А, не мога да го кажа това, не, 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 не. Къде отиде бомбата? Айде всички по крадеца! Крадеца няма шанс според мене. Трима срещу крадеца. Да, това наистина стана третата световна война. Е, крадеца няма шанс, ама... Не знам защо изобщо се опитва. Аре, брат. Брат, всичко е свършено. Най-сладкото е за накрая. Купих си тениска. Окей, супермен. Надявам се да ти хареса. Един кил! Ама, решаващия. Без латиница. На какви графики играя? Ами... Хай, медиум, хай, медиум. Ще победя на LTS-а, просто съм сигурен. Ох, чакайте, чакайте, че блея. Искаш ли да нарисувам додал с надпис? Какво е това? Ей, това не достига до там ли, бе? О, Sticky Bomb! Ще има преди час. Рип. Абе, горе останаха много. Леле. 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 Оф, никой не успях да убия, бе. Нещо нямам късмет сега. Без латиница. Ох, чакайте, че грабичата. Аха. Ма няма да скоча. Леле, то всичко от тука. Ох, и от тука. Не знам на къде да тръгна. То от всякъде гледат. Гледайте сега как гледат и от двете страни. Добре, взривихте ми бомбичката. Ае, хазарте. Я да ме в тета, какво е това? Сега ще видя. Опа. А! Еми... Както искаш! Не знам, изглежда готино.
Леле! Той рун няма как да го вземе, май. Трима на двама. Това ще бъде много, много, много трудно. Даже на границата на невъзможното, май. А, ей сега! Ей, това е удобен момент! Това е удобен момент! Е, как никой няма да взрива, бе? Качи я горе, бе! Помниш, бе, братвар? Нямам никаква идея. Ле-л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 е
Самоуби се! Едно в едно сме! Тук сега ще прецакам, брат. Тук сега ще прецакам. Бутнах се в тъпата кола. Ще успея ли да те прецакам, я да гледаме? Не мога да достигна бомбата до там! Трябва да се засиля повече, но това значи, че... Гледай, край! Само като видях как идва бомбата и... Rest in peace. Искате да гледате как преседва? Не ми е нужен този шак. Не, аз не рейджвам толкова! Печата. КАДЕЦ! Ще ти кажа кой обича. Сега ще видиш време за отмъщение. И бере, де бере. Бах ти тъпата бомба, брат. Мислех си, че е хвърлил някоя друга и ще гръмне преди това. И аз ще успея да го убия преди той мен да убие. Така. Ох бе, не бе, не ги редете тук бе. Така. Започвам аз с моята мазна. Ах, фак. Заедно с Партас. Ай, пичове, няма да стигнете никъде заедно. Не го ли знаете това? Някой ще мине ли оттам? Някой ще мине ли оттам? Мистър Треблмен. Леле, мистър. What? Леле, никой ли не успя? Не искам да си пукам повече шишетата. Просто не искам да си пукам шишетата. Как може да ни... Ай, о май гъ... Самоуби се. Брат, сериозно ли бе? Не! Сега ще ни бият! Какво стана с тъпите слушалки, бе? Ужас! Чата ми заби! Момент, пичове. Ох, рип чат. Яви ме какво става за бота. Добре, един вече се самоуби. Айде, мрете ме! Трипл!
Их, не успях да го убия, бе! И не успях да стигна до там. Ох, фак, на кантар! Ти казваш Dead by Daylight, не. Тройка с гарнитура! Тройка с гарнитура! Защо бе? Спри, няма да се рой монстре! Отмъщение за предния раунд! Защото предния раунд някой бе... Не знам, просто ужас беше предния раунд. Тренах ти, брат, какво си тренал, бе? Защо ме лъжете, бе? Ужас. Тихо, нямам други слушалки. Слушалките ти ще издържат. Така. А, сега да видим кой за какъв се мисли. И да минава отстрани. Защото предния път тук минаха няколко човека. Ядем сега откъде ще минете. Аха! Ще мине ли някой от тука? Ще мине ли? Не! Ще кажеш клип на Евротрак. А. Не знам! Даже не ми го зачети за кил! Не, не за това! Защото умрях, не гледаш ли? Абе, я... Малко почивка за някои хора. НЕ! БРАТ, НЕ МИ ВЗРЯ КОЛАТА! ПРЕКЛЮЧВАЙТЕ ТЪПИЯ КУРС! Айде! Останахте двама! Двама! За да изядете салама! Браво бе, съм убиец!